Слушай сега сигнала къде е. Виж, погледни словите. Не словите с ниябъци. Нека си работи. Няма нищо, това е желязо. Отивай надолу сега. Баща му да му копай. Опа, върни. Върни, виж, провери. Няма нищо. Добре. Давай. Така. Върни нас. Добре. Чакай да копаем. Браво. Къде е? Там малка машинка, искате малката лопатка. По-статко. Спри го. Спри го. Къде беше? Тук ли беше? Да. Чакай да проверя. Дай. Дай, провери. Тук. Тата, тук. Не, дай тук вътре в дупката. Браво, бе! Това е една 70 санта най-малко. Най-малкото. Чакай. Браво. Там е. Ето е, бе, стотинка е, бе. Браво. Дигни стотинката към сорта. Дигни, покажи я. Бро. Това е. Как се казва апарата, дето работиш? Не знам. Блистол, кажи блистол. Блистол.